8-6, чуваме се, много хора. Скъпи приятели, добър вечер, Студио 5! Радваме се да ви видим, радваме се да бъдете тук. Благодаря, благодаря. Много трябва неща случва на този свят, много странни закони има на този свят. Представете ли си, ако най-странните закони на света важаха в България? В Салем има закон, който ти забранява да излизаш от вас, ако не знаеш къде ще отидеш. Това, ако беше тук половин България, трябва да затворя по-скъпо. Тук всеки нито знае, нито който не паза. В Индонезия мастурбацията се наказва със смърт. Това дете, ако беше в Индонезия, щеха те препарират. Защо бе? Защо ни караха в детската градина всички момченца да се държим за ръце? Да не се очудвайте някои родители, че цял живот вашето дете като напусне детската градина търси мъжката ръка, нали? Това си остава. И като срещнат тези двамата след 20 години пред Zoom, и един вика на другия: помниш ли, каза ми, че невъзможно да сме. И другия гледа така лекотъжно и вика: добре, кой сега до теб се спи? Трябваше това да съм аз. Дълго ли ми се присмива, знаех аз, че си време. Кажи според те, коя е най-гарната спътница в нашия живот? Тази, която дори да изчезне, после пак се връща. Коя е тя? В този случай дясната. Белата. Коя? Дебелата. Коя? Коя е тази дебелата, бе? Ти си аплодисменти за човека с дебелата! Искам да си взема малко само от хартията, толкова ми стига. Едно средно голямо парче, нали така? Нали? Да. Според те възможно е това парче да изчезне. Напълно. Смисъл е така, във въздуха. Сложно. Но все пак възможно. Наивен си. Виж сега. Взимаме, затваряме, стискаме ръката. Духваме. Това е най-селски номер. До ти. Къде гледаш? Ти ми гледаш на ръка. Ма ти знаеш, виж, че е тук. Гледай внимателно. Хоп. Значи. Тук ставаш мекерия. Това е когато се разсеваш. Мърнилото, събери го малко по-така. Събери го малко. Така. Дай сега така пръстите, приятелю. Чакай, що ми късаш? На мен не ви стига това. Ти подценяваш ме? Според тебе е с такова парче хартия, възможно е да случи същия номер. Да или не? Гледай как ми късаш пак. Що ми с малкото и с голямото е възможно? Точно така, приятелю, късаме е толкова. О, това е голямо, добре. Искаш ли така да я пуснеш? Ей тук, дай си едната ръка отгоре, едната отдолу. Ма обратното, да нали ти казах? Обратното. Едната отгоре, едната отдолу. Чакай, аз ще си обърна моите видео, че не разбираш. Според те възможно е да изчезне. Да или не? То с компютър ли занимава? Какво работиш, приятелю? Бъди откровен. С мрежи се занимава. Смисъл рибарски. Добре. До толкова ги разбирам нещата. Възможно ли е пак да питам да изчезне, да или не? Не, бе, кажи да. Кажи да. Каза би било е възможно, тук ще изчезна. Махи си ръцете и се появи. Всичко това да ударено на внимание, само това да не спи. Дайте ръцете горе долу, приятелю. Обратно. Това не ти е мишката, тук на сцена се трепери, приятели, аз съм така. 1, 2, 3, стисни с мен. 1, 2 и изчезна. Туалетната хартия, приятелю, върви на едно и също място, така че само там, където тя не си погледна. Така, преди малко беше сложно, защото беше голямо, ама сега трябва да правим по-сложно. Та ръка не се чеше, изхвърля долу, та ръка се чеше. Защото се сме. Виж как се изправи, има голяма публика отзад. Това е нагло вече. Сега, това е нагло. Виж ще ти кажа каква е истината, приятели. Има само едно място, на което може да скриеш туалетна хартия, освен в банята. И то знаеш къде е? Сериозно да питам. Зад. Зад кое? Зад кое? Зад. Няма къде другаде. Зад духовното ще бе, приятели. Гледай сега. Правиш е така. Ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно. Много тъпи асистенти имам да знаеш. Колкото и да се бавя,
Иллюзията сега ще се случи всеки момент. Или ми го подал. И тук между другото се сещат за стария виц, където щъркела лети, от турбичката се показва един бранат дядо и вика: признай си, че се изгуби. Оня другия, знаеш ли, от щъркела? Я кажа. Синчето пита бащата: тате, мен кой ме донесе? И бащата: щъркела. Браво, тате, всичко. Ще обърна към вас, искам да ви попитам, нали, ще ви питам един деликатен въпрос, нали? Нали знаете как свършва една жена? Нали? Знаете. Тя прави такива финни, изтънчени движения. Значи тялото е изпълнато като на котка. Звука, който издава е като любовна песен, нали? Едно такова прекрасно, но направо удоволствие за сетивата. Нещо от рода на... ние бабко на другия полюс. Може ли да погледнем какво е красиво? Значи тя и тялото е като някакво божество. А ти, братко, като свършваш все нощ са таритали цял ден във ъгъла. Физиономията си като Кобрат Пулев след бой с Кличко. Аз не мога да... Те за това пълно живота никога няма да покажат физиономията на мъжа. Дами, вие, що спите с мъжа да остане? Така, приятели, между другото, отиваме към турските сериали, защото те все още се гледат много. Там има всякакви житейски ситуации и ние сега ще ви покажем една отчета, елате. Сега ще видите драматичния момент, в който един от участниците признава на другия, че му е баща. Първаджа Реза. Ти си мой син. В Хонг-Конг, ако мъж изневеря жена си, тя има правото да го убие, но само с гори ръце. Значи трябва да има и бахти ракетиче! Бахти ракетиче! Между другото, виждал ли си смачкани 2000 лева? Виждал ли си смачкани 2000 лева? Не. Повиж си колата. В Боливия е забранено на мъжа да прави секс с майка и дъщеря едновременно. Това, ако го направиш тук, директно получаваш орден Стара планина. И заветните думи: бате, ти си не човек! Това си е група на Кола, радваме се, че нашата публика, надяваме се събрали заедно с нас на нашата фейсбук страница. Нашата фейсбук страница се казва група Рева Кого, не на кирилица, а на латиница. Само, я знай. И бах, ти ръките, че! Благодаря ви, благодаря ви.